Здравейте хора, вие отново сте с HTV. Продължаваме играта там откъдето оставихме миналия път. Да се върнем сега отново при Дюка. Да, върнали сме си оръжията. Трижа мап. Снимката е така. Интересното е, че тази главица не го дава като ключ. Ми някъде ще ни потрябва. Оп. Ах, що? Занезо. Оп, уизовски. Че за къщата? За коя къща е човек? За Уизърс Ки? The Key from Wizards Necklace. Хубаво, сега ще видим. Дай да се върнем сега. О, къде съм сега? Хоп. Дали ще намерим този трежър? Ще не ужасно да намерим този трежър там. Хаос Бенивенто. Да се надяваме, че всичко сме събрали. Да се надяваме. Оп, тук нещо ще кажеш лагва. Сторило ми се, може би. Е, зато е яко да ги играеш, те си ги на PlayStation, защото колкото са тежки. PlayStation-а са си направени за него, не са мъчи PlayStation, че той петицата не е изшумяла нито един път нещо да прегрява, да грей. Пълен мелец. Кая ви може един път тук, ще моля нещо да се седем или... Екзамен. Не знам. Куклата, ако оставиш. И тя няма куклата. Не, нещо е едно. Да, ние не мога да ги сменяме. Кола се върна нещо да търся в къщата ли? О, не. Що? Ни всичко намерихме. А, nothing happened. А! Тя отгоре ти е задраскана. Е, хубаво, стоим тук. Нещо такова отвънка да не биде има. А? Няма нищо. Е, не знам това. Ще има нещо, ама какво? А то ще тук има някакви къщи, бе. Мога се барикадираме така. О! Какво пиве, бате? Друга помпа? Ако някакво зомби е, човек. Майн. Оп. Ако е... Айде. Абе,
Грешно отрията. Парти. Не, ма парай. Ма нова помпа намерихме. Да. Добре. О, не още ли има? Още има човек. Си видя ли човек там зад тях? Видя си че има семейство зад тях. Нямам повече. Начинам тук да дадем да се съберем тези работи. Оп, някакъв. Хоп, хоп. Нова помпа. Тук е интересна. Оп. Воу, воу, не мога да тряска. Не ти зомбериони, ой, човек, ти е баш зомбериони, ти се развиваш. Не, за кого си хабя? Можеш да се убия, още преди да е излязал. Ще дават много. Къде отиваме така? Аз някакъв. А, тук не видохме ли? Не. О, виж, тук има пъзел. Looks like a hole for something. Скиваш? Да, той прилича пак до топка сега на трябва. А ти от другата страна някъде ли? А, ето ги ключовете за оня, бе. А, да. Добре, тук имаме сейф, дай ще сейфаме. Сейфаме. Тук тази къщоп има още нещо, тук. Къде обаче? А, това е всъщност, де? Да. Та няма. Ето е къщата на градинаря. Оп, има и кладенец. Я. Главата на куклата, бе, бате. Ще мога да я сложим ето. И оня дебелак да плаща на дебело. Така. А той ключ... А, Уиза има там едно нещо в... нейната къща, дето... Еми хубаво, тук не можем нищо да направим по въпроса със се и това. Лабиринт пъзел. За жалост, е тук е толкова смая. А къде ще са тия топчета, не мога да разбера. Явно тук ще се връщаме после пак. А то за какво само за готов пъзел евентуално ще бъде? Да, и бъде. Там горе трежора. На гробището да избежи. Значи аз се бойним така. Оп, ами това е фенер. Я, тук какво е това? Йо. Пак някой сград. А, тук ги гърмяхме и сега не с двамата. Нали те, да? Да. Ами ще и там има клетка. Стали или 2000 или колко пише. Опа! Son of Moon Ball. Ето я топката, е. Ето я топката, е. Не, браво. Тук нещо друго има ли? Няма. Е, там нагоре нямаше ли пак път, че такова с арка? Къде? Нагоре. Тук? Да. Къде отиваш там? Да, виж, аз тук не минах ли от тук, тук що?
човека ще е тук и гармяхме, нали? Да. Е, че се върнихме в другата къща се. Да. Чай, че аз се пооплетах малко така. И сме на там. На там. О. На там. Къде е другата къща, е, братко? Не, там че имам към съкровището. О, как да ми е на там, бе? Как беше на там, бе? През тази арка, през другата арка. Чай, че тя тук гардана направо леж. Е, тук не е. Трябва да ни го засилваме толкова много, значи. Да. Жик так. Аз викам, ще ми дадеш нещо за това, ама тук има още нещо. Сентоник Скул. Опа. Експлози фронт. Ти ли? Опа. Ти да. Много интересно горе, какво трябва да се сложи на този груп. Да, и на мен това не е интересно, ама... Аз... Фото. Фото в Strange Bird. Някаква си ня птичка, видя ли? Да. Ама тя сякаш беше тук някъде. Снимана. Обче, как да познаем като всичко е еднакво? Не, той е гога е... Виж и там в ляло къде светя на къщичкото е в селото. А, където беше козела? Да. Може би да не да трябва да отидем там. Не начава. Кога да обикалям тук повече? То някакво. Къде трябва да се върна? Не, да, поне съм ахвам. Цак. Натам сме, братко. Това моста. Ай, там долу летят те с педалчета. Летящите гейчета. Генчовци мръсни. Оле-ле. Тук е заеднъж, виж как е така смахи. Опа и там виж има нещо на гроба. Него може да съм тук. Лавич Кристал. А, тук е много плох. Ей, изтървали сме го този кристал, но е просто кристал за жалост.
Какво става тук? Още един ли има? Але, умира бе, брат. А, виж тук има такова. 3000 ли? Оп, това има още една клетка. Какво става тук е? Къде рамжи тази? Къде рамжи живее? Пак кристал. Грабихме гробовете на хората. Да, не сме бахти ужасните типове. Как мога да крадим така? Цак, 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 цак и не се замахана от тук, май. Викам аз. Каквото сме намерили, това е. Боби Михайлов, това е. Кой е изгорял? А не, свещица. Свещица, свещица. Там откъдето минем явно слагат свещи или не знам. На другите места виж няма. Хоп. Хоп. Таун Бридж. Там малко им да го пуснем, то сме освидичко, в принцип. Няма да търсим здравата птица. И ние ще търсим. Чакай, знаеш към. Good day, then. Глед, какво става? Ма дали на няма ли, няма да се обчитаеш. Ей, сега ще я комбайним, бе. Хоп. Ето. Енджи. Ааа, ти знаеш ли, че ние трябва да сложим май на гроба? На Енджи. Нали ти казах? Ти казах, че не може. Family photo, treasure map. А, не, няма я, бе. Освен family photo, това програма. Късно вече. Аз мисля, че няма family photo. I've gotten some new stock. Лъгач кристал. Той го продаваме. Тея черепи ги продаваме. О, тя е 28 000 енджи. Веги велео. Дона скрипи. As though it doesn't move anymore. Силвър ринг. 20 000 е мис Мадалина. А чакай, бе. Take care. Крафтинг. Да, тук няма нищо, което да мога да сложим. И трежерите. Ми сме дали най-тога, да. A complete tick doll of a young witch based on a local legend. Very, не, не, що ме в трежер, значи е за продаване. Oh, yes. Oh, yes. Господин Debelix. Вземете тук тези неща. Това ринг ще го запазим още малко да им кош намерим. Оникса е 15 хилкия човек. Ей, е, ние ще станем много, много богати. Porcelain dolls are very popular, you know. I've procured some new items for you, Mr. Winters. Охо, гледай какво става тук, батко. Improved grip, customized part of a handgun, greatly reduced recoil. Customized part for a shotgun. А, чай да видим той, бе. Къде ме е другата помпа? 760. Тази е на 720. Ние може да проведем тази, да се задържим новата. Добре.
майте ще направим. 1.6, 1.5. Малко по-бавно стреля, ама нищо. Подаваме старата помпа. Добре. Тя е тя, кой знае колко хиляди милиона лева ще струва. Къде е тя? 33 хиляди. Ще ни даде за нея. Нали тя е? Опа, много. Та стоя 34 без да сме апгрейдвали изобщо. Та се продаваме, да. Тъй това гледи. Не. This is all an investment, even. Тук гледай, този последът сме го нацепили. Даже може да и дигнем пауъра на тази. Дигаме и пауъра, още няма да се замисляваме 132 гледи. И ще направим 26 патрона. Вело от спида, да сега няма да го бараме. Костомай спави твоя шотган гърли и да се рекоел. Купувам го, а? Ооо, тя беше каква стана, брат ми. Това е за пистолета. Yes. Тази е нашата помпа. От скид тук мога да се учим да си правим такива експлозиви. Експлозив раунд. Флашбенг. Лънч. Learn how to make flashbang using crafting menu. Това съм готов да си купя и повече място, често ти казвам, за какво имаме толкова много пъги. Или да ги пазим. То винаги ще мога да си го купим ти място. Congratulations. With this you'll not worry about. Please come again. Това ще ме подариш, Дош. Това да си играя да подреждам толкова, но ти ще го сложим и тук. Тая нож ще го сложим и тук за сега. Тая... Опа. Тая пистолетка ще... Не бе. Ще я сложим и тук. Чайто и трябва да го екипнем. Шоткът. Да. И да го преместим и тук горе. Ето, чиста работа. Explosive rounds. Цак. Не, то по-скоро е с магнум, ама да сложим така. Цак. И нямаме такива магнум амата в момента. Ми това е тези, дойте мога да не си игра да ги нареждам в момента. Да. Цак. Так. Добре. И сега какъв е плана? Following and Bone Key. Тук вече мога минем. Дали ще мога да им до тук? Трябва да пламе. Може да им и този при китарката. Да. Оф, и до Луиза Хаус трябва да отидем. Ох, не знам направо къде да отидем първо, че ще ти казвам. Давай, давай, къде е по-близо. Да, сега ще плаваме по-близо, тук да минем да видим къде какво има. Ей, какво е това, бе, брат? Майка си си завър. Оу. Брат, бъди помпи, момпи да го гърдим, това ти си завър. Ой, стоп, ти ми зари, бе, брат. Дале! Какво пътка е, братко? А, той сами два на там иде. Който и кучина и сляма. Да, Лонс. Ууу, той е мъжа на Луиза най-вероятно, чече. Да. А, виж, така мога да се качим горе. Тя така ще е фри. А, я чай да направим малко патронки. За помпата, за пистолета, за кое сме направим. Оп. Пауза, манят си.
Съм спуснал звука, маняци, но нищо. Кучето на Исляма умря. Сега ето тук вече мога да ходим да вземаме съкровища. Тук има някакво оръжие уж. Хоп. Гранит Волчър! Ей, това е. Вече имаме и Гранит Волчър. Охо, чакай сега така, ще трябва да понаредим пак оръжията. Искам да ми освободите ето това местенце тука. Цак. Ето така, гранит лунчър. Цак. Very good. Ама този гранит лунчър, а нямаме патрони за помпаци. Вземем си напълне малко патронки за помпаци, ле? Не съм сигурен какво искам да си направя. Ай, за сега нищо няма правя, май. Чаем, тук има още нещо, ле? Тук? Що му го даваш в червена, брат? Пикап локпик! Добре е дошъл локпика, бе, братко. Сега, ако може, тогава отивим... А, тук мога да ходим тази врата? Да. То зато и беше он ми съобщение, че ако можеш да стигна от там до тук, ще мога да го убия. Защото то се знае, че тук има гранит лаунчър. Къде е тази врата, бе? Тя не е тук, бе. Тя е тук, бе. А. Що не мога да отворя, бе? От коя сте ме заключена? Аз вече от тази сте ме заключена. Явно отворят. Или явно въобще не се отваря. Ще се не види. Тука? Познай, у нея ти ме разчита. Е, сега пак ще не иска да ти иде. Брудник, няма хапи! Бежа, бежа. О, нямаме патрони. Лоша работа. Не такова. Зарежай, брат. Ливай се не надо. Гампаудър, леви. Така нещо не се видя, че светилното радио някакво, но то не работещо радио. А, виж, тук има кокошки. Хвам да ги колим. Зарежи. Тук какво има, нищо няма така. А, да отидем до Уизърс Хаус ли как? Да. Ама тук къде ще отидат тая... Да, резервуир. А, ил. Ил. Тук? Сколовите на Slimy Substance.
Ама кадро пише, не може да го получите. Трей, хабал, майк, я правя огром. Ой, трей, става, ама чай да си да съберем нещата, не. Нет, тука. Ма тука, кол тука, нет, тука нищо не мога направим пак. На никъде. Трябва пак на отгоре да ходим, те ли? Ай, хубаво, тази лата, що не иска да се отключваме. Аз не мога да си обясня. Ние пробвахме ли от другата страна да отключваме? Да. Не ставаше. На русна играта не направяваме. Явно, виж, каква яка вода обаче така. Да, чичко. Да, каквото ми дихи. Да отидем до Wizard's House, значи. Добре. Здравей, дебе лунди, какво правиш? Ние записваме, нали? Да. А от тези 5 минути пак ли минаха, бе? То по-хуй тук да сложим край на епизода, ще го кръстим върху лака. Де я знам. Или ай дай ще им до Wizard's House тогава. Seeking something in particular. Да, бих си купил малко патрони от тези. О, 20 бона. Продаваме го, ес. Имаме дай малко патрони, брат. Тук е колко патрони имаш? О, 15 патрона, а ти не искаш 2, 15 кей лейли, брат. Кенсъл. Искаме за пистолетчета. За пистолетчето ще ги вземем. Такво имаш по една граната и по една мината, или? Food is life. Не, have a wonderful adventure. Thank you, my friend. Pay attention, Dan. На Wizard House. Къде беше тя? А, е там горе. Не, е там най-вдясно Wizard House. Ето ви? Да. А, то с ключ за къде ще? Чай да ме тук прилетел с първа. Добре. Как се отиваше при него, помниш ли? Не. Я. Там де е. Ето е тази врата, де ти казвам, де тя мъчим до сега, тя не става да се отвори от никъде. Да, е врата. Явно. А, е там да видим птицата. Ама, ако ще я видим тази птица? А, не. Ох, окей. Ей, ти пак много безсмъртния е. Ей, тук е снимана птица, най ти дърво. Другата страна е някъде. Къде? Не, у ме дърво, май. Извади снимката да я видим пак. Защото от нея се вижда от лявата страна това с козела. Виждаш как къде долу се вижда козела? Ето трябва да е дървото. Ето. Ето. Чувствам кей. Ами за тост. За мистър Дебелунди, да ще ни готви. А? Ей, тук какво трябваше да сложим там? А сега къде отивахме ни? Към Туил отивахме? Към Wizard House. И трябва да минем тук през... Ама, какво ще търсим в Wizard House? Това ключ не ми е ясно. Ми тогава, не знам. Това е сейфаме на бързо. Тук нали нищо не се е променило? Не. Да, вера е.
Yes. Сега тук нагоре е за Wizard Sport, нали те? Да. То аз не мисля, че има нещо, което мога да направим с нейната къща, ама явно има нещо. Има нещо с ключ. Ама то ние дори не мога да влезем там, бе, човек. Тя нали изгоря? Тук няма нищо. Тук взехме който имаше да се взема. Уизъс ки да ки фром Уизъс Никлес. Ма то не е казано всъщност, че за тук да е. Тя е цялата къща, да, синя. Аз е към другото. Тук нали няма също нищо. Той кладенец го изкарахме. Добре, най да ходим това към... Оня, с китарката. Да. Сега го видим само той на къде беше и така. Откъдиш минем за него. Оф, от него нали се минаваше под това? Ей тук и те. Се минаваше под трактор. Да, нещо такова ми се въртина в главата. Оф, тега се върнем и при Беневиенто да изеем Клаудия Беневиенто. Да изеем от нея. Стълбата или са бъркам? Да, под стълбата ме беше. Тая къща ли беше? Къде беше онен трактор? А, мислиш ли, че ги помня и аз всичките не ги помня? Това нещо. Тук мога да се блокива. Ето го е. Ето го трактор. Сега се разбързаме. Искаме да отидем до къща с това, но това е там. Давай ми най тук отдолу, нали те? Оп, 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 оп. Да, така е. Давай, давай, давай. Давай да видим какво има в тая къща. Хопа, лянки. Така е. Yes. Yes, please. Штрак, you unlock it. Я, какво имаме тук? Е, тук нямаме нищо ли да стига? Оп! Текст
390 лей. Малко са. Малко са, малко са. Explosive round. Can fluid. А не, код. О, не, код. Струптика. 7-6-3-9-3-4, освен. Мадър Миранда. Мадър Патканда. Или 27-0-9-17, по-скоро. 29-0-7-19. Това е 909, какво? Не е това. А, 27.09, брат. Хел е. Ехе. Хай капасити, мак. Ехе. Никакви работи се намерихме тук. Намерихме за снайпера по-голям такова пълнител и някакъв орел. А, къде е този? Да, този специалия видяхме. Що се маха? Не знам. А, да, значи тук е орела. Беги белия вълк. Ами това е тук, я? Тук още нещо имало, чоп. А не в вългет. Fifth birthday. Аха, е добре. Какво друго има тук обаче? Аз не виждам нищо друго да има тук, е. Я виж сега като намери бележката. Не, не, това тук. Оп. Не. Той правил китарки този. Да. А, виждаш ли, тук има камъч. Йоу, кварц. Йоу, дава. Добре, и сега остана да се отиде пак при малката мишка. Тук всичко сме взели съкровища, роди. Сега трябва да дойм. Къде беше тя? Тук трябва да ми бъг. А, как да се върна на там? Трябва да пуснеш моста там. Не, защо трябва да пускам моста? А там е замъка, къде се случи. Чай, баща не се сега поди. Търговището. Стои. А, откъде се стига до там? Оф, пак трябва да мина от тук, чак ли бе? Оф. Много тежко. Тежка би колко трябва да славаме край на епизода. А откъде минахме? Откъде минахме? Кошия са кошицата на госпожа Бенивиенто. Сега сме тук насам. Да, да.
за това, което се върши. Ай, аз точно това и се надявам. Нали, на прав път сме, да, на прав път сме. Хоп. Хоп. А ти, що не сме го изяли по-рано? Ем, там съм обикалял пък. Нещо сме го изтървали. Не знае, но защо. Хоп. Толкова ли е напреди, бе? Да. А, това ще кое има нещо? Бист. О, не. Какво е това бист? Гадост. Пак ли сме среща с това? Не, че по-скоро да е някакво загърмено. Зел. Две мид. Опа. Да, още напред. А ти дърво се е паднал тук. Откъде ще ми за там? Ага, де. Оп. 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 Хоп. О, не. А, не. О, вот. А ти е, брат? Кой ти е? Какой ти е? Дай, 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 мой. Ехе. Идвам по-дърг, дали успея да ги взема? Ще не спи от тези да сложа това? Идваме. Да сложа направо от секретата, но и той идва настане, бе. Патрони не мога да си крафтна. Ей, ти са кой ще, ако не се заслужаваше, е голям ташък. Да. Ей, той ми умира. Е, как е? Майко.
Giant Crystal. Хванеш този малчуган. Направо където става просто. Така не обихме да учим така. Явно не. Добре, чай сега е тук да видим това. Хоп. Беранг... Бъдъдъдъдъдъ. Еми, окей. Взехме си стрижава. Отиваме си от тук. Вече няма се върнем даже, нямаме. Само какъв джайант. То направо си ти с патрони и скъпи са ни лоши. Са ни види на те. Така ли граждане? Не. Че е трудно. Ама къде това е? Ако взел, че това бихме, тук е че. Жик-так. Жик-так. Бързо господин Итан Уинтър. Че си изхъбихме всичко тук, защото са не би. Дамото я строя 200 000 милиона ля. Защото иначе няма си я заслужавал. Къде бяхме? Опа, опет лъхва пак. Така насам. Шк-шк, о, да, точно така, така насам. Така насам. Айде. Къде е дебеля? Дебел, къде си ето та? Сейфаме. И слагаме край на епизода. Тъй маняци, че ще бъде всичко от този епизод, когато е харесал лайка, дизлайка, ако не ви е харесало и продължаваме с следващия епизод до нови срещи.